Какво означава да познаваме Бог? Да очакваме някакво духовно преживяване, да се посветим на неегоистични религиозни дела или да се стараем да бъдем по-добри, за да ни приеме Бог? Не. Бог е пределно ясен в Библията по отношение на това как можем да го познаваме. В това видео ще ви обясня как можете да започнете лични взаимоотношения с Бог и то сега, веднага. Бог ти обича и има чудесен план за твоя живот. Бог те е създал и не само това, но и те е обикнал толкова много, че иска да го познаеш сега и да прекараш вечността с Него. Исус казва, защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине ни един, който вярва в Него, а да има вечен живот. Исус, Божият син, остави небето и дойде на земята, за да можем ние да познаем Бог. Исус ни е изявил своята любов, сила и желание да ни води в този живот. Той също казва, аз дойдох, за да имате живот, и то изобилен живот. Ние можем да познаваме Бог в интимно, близко отношение, като приятел. Библията още казва, а това е вечен живот, да познаят Тебе, единния истинен Бог. Какво ни пречи да познаем единния истинен Бог? Всички ние съгрешихме и нашия грях е това, което ни отделя от Бог. Библията ни казва, всички ние се заблудихме като овце, отбихме се всеки в своя път. Нашият грях води до това да сме отделени от Бог и ние всички чувстваме това отделяне. Някои хора се опитват да бъдат близо до Бог чрез религиозни ритуали. Други пък се опитват да правят добро на хората около себе си. Трети се опитват просто да са добри, мислейки, че ако правим всичко това, Бог ще ни приеме. Проблемът е, че никоя от тези неща не покрива или премахва нашия грях. Бог познава нашия грях и Той знае, че грехът ни стои като бариера между нас и Него. Библията също така казва, заплатата за греха е смърт, което означава, че ние ще продължим да бъдем отделени от Бог. И така, как е възможно да имаме лични взаимоотношения с Бог? Исус Христос плати наказанието за греха вместо нас. Той сега ни предлага пълно опрощение на всички наши грехове и близка връзка с Него. Исус Христос пое всички наши прегрешения върху себе си. Той беше бит, поруган и ръцете и нозете му бяха пробити с гвозди и забодени за кръст, където той беше провесен до смъртта си, плащайки заплатата за нашия грях. Исус умря за нас, Той умря на наше място. Ето казано ние. В това се яви Божията любов към нас, че Бог изпрати на света своя единороден син, за да живеем чрез Него. В това се състои любовта, не че ние сме възлюбили Бога, но че Той възлюби нас и прати сина си като умилостивение за нашите грехове. Още казва ни се, Той ни спаси не чрез праведни дела, които ние сме извършили, а по своята милост. Заради Исусовата смърт на кръста, ние не трябва да сме отделени вече от Бог. Исус не само умря за нашия грях, но и физически възкръсна 3 дни по-късно, така както Той самият предрече. Това е последното доказателство, че всичко, което някога е казвал Исус за себе си, е истина. Да познаем Него означава да познаем Бог. Да обичаме Него означава да обичаме Бог. Исус казва, аз и Отец сме едно. Той също така твърди и че може да отговаря на молитвите ни, да прощава греховете ни, да съди света и да ни даде вечен живот. Неговите безбройни чудеса подкрепят думите му. Исус е пределно ясен, когато казва, аз съм пътят, истината и животът. И никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Вместо да се опитваме да достигнем Бога с наши усилия, Той ни казва как можем да започнем истински взаимоотношения с Него, дори сега, веднага. Исус казва отново, ако някой е жаден, нека дойде при мене и да пие. Ако някой вярва в мене, реки от жива вода ще потекат от утробата му. Любовта на Исус към нас е това, което го мотивира да изтърпи всичко на кръста. И сега Той ни кани да отидем при Него и да започнем лична връзка с Бог. Само, че трябва да знаем, че това, което Исус е направил за нас на кръста и това, което Той ни предлага, не е достатъчно. За да имаме тези лични взаимоотношения с Бог, ние трябва да го приветстваме в нашия живот. Всеки един от нас трябва лично да покани Исус Христос в живота си като Спасител и Господ. Библията казва, а на уния, които го приеха, даде право да станат Божии чада. Ето е поканата, която Исус отправя към теб сега. Той е казал, ето стоя на вратата и хлопам. Ако някой чуе гласа ми и отвори вратата, ще вляза при него и ще вечерям с него и той с мене.
И така, как ще отговориш на този призив? Имаш избор да продължиш със своите себецентрирани пътища, живот, който често води до разочарование и никога няма да доведе до истинско удовлетворение и мир, или ще повярваш в Исус и ще го направиш твой личен Спасител и Господ. Когато отвориш сърцето си за Исус, ти започваш лична връзка с Бог и ще започнеш да изпитваш Божията любов, водителство и помощ в живота си. Ти можеш да поканиш Христос сега. Помни какво казва Исус. Ето, стоя на вратата и хлопам. Ако някой чуе гласа ми и отвори вратата, ще вляза при него и ще вечерям с него и той с мене. Искаш ли да отговориш на неговия призив? Ето как можеш да го направиш. Ако не си сигурен как да се помолиш, тази молитва може да ти бъде от помощ. Можеш да я кажеш дори сега с мен, ако искаш да отговориш на Божията покана. Исусе, благодаря ти, че си умрял на кръста за моите грехове, за да мога аз да бъда напълно приет от теб и опростен. Моля ти да дойдеш в живота ми сега. Искам да те познавам и следвам. Благодаря ти, че ми даваш връзка с теб. Води ме да бъда човека, който ти искаш да бъда. Амин. Ако искрено помолите Исус да стане част от живота ви сега, то вашите грехове са простени. Той е дошъл в живота ви, както и е обещал. Започнали сте лични взаимоотношения с Бог. Ако вече сте направили това, бих искала да ви насърча да посетите линка долу, който ще ви помогне да израснете във връзката си с Бог. Докато сте там, можете да зададете въпрос, като отидете на специалния бутон за въпроси и някой ще ви отговори лично. Много ви благодаря, че гледахте това видео и Бог да ви благославя.